Отвори очи. Помисли, кое място винаги си искала да видиш. Значи магията идва от тук. Но казват, че ако сънят се повтори, моля те, той ще се сбъдне. Всичко, което виждаш, съществува в великия кръговрат на живота. Легендите за това, което е станало. Те са истина. До една. Във всяко задължение има елемент на забавление. Казах ти, че е особена. Животът предлага толкова много. Е, с какво искаш ти да бъдеш запомнен? Светът е в ръцете ни. Да направим нещо с него. I just want to say a word of thanks to all the artists, the workers, and all of you. The young and the young in heart. You helped make this dream come true.